Здравейте, уважаеми зрители! Днес имаме тежка тема, която ще обсъждаме с доктор Тодор Бенков от Българската агенция по безопасност на храните и с ресорния заместник кмет Стойо Карагенски. Намираме се в Карлово. Поводът за това интервю е африканската чума, която дойде и в България. Многото огнища над 16-17, които са намерени и открити в България. 70 хиляди прасета, които в момента се избиват в село Николово. Доктор Бенков, каква е реалната обстановка? Ами, каквато преди малко я съобщихте и вие. Към днешна дата в Република България има установени 17 огнища на африканска чума при домашни свине и имаме и 20 случая на заболяването при диви свине. Само искам да отбележа, че до сега, тази година, за първи път, това заболяване не е установено на територията на Република България. Откъде всъщност, пак да припомним, дойде тази зараза? Значи пътищата за разпространение на заразата са много. Точно и конкретно е трудно да се установи. Епизодичните проучвания, които колегите извършват в огнищата, ще ги насочат откъде би могла да влезе заразата. Тя може да влезе от всякъде. Дигите свине, с фураж и най-вече стопаните да знаят, особено тези, които отглеждат прасета в личните си дворове, че трябва да спазват елементарни мерки за биосигурност. Нека да обясним, че ако тази африканска чума стигне до човек, той всъщност не се заразява, но какви могат да бъдат последствията след това? Значи африканската чума по свинете категорично не е опасна за нас хората, но на нас е огромни икономически загуби. Последната информация и по данни, загубите в свиневъдния сектор могат да достигнат над 2 милиарда лева. Имайте предвид, че 85% от месото, което се добива в Европейския съюз, е свинско месо. Доктор Бенков, освен тези големи свинекомплекси в Русе, които в момента се омъртвяват животните, къде другаде има огнища, смисъл близо до област Пловдив? Близо до Карлово, тъй като в момента, да речем, се намираме в Карлово. В Карлово едно от огнищата е констатирано, може би следите пресата, в град Търговище, което е най-близо. Имам предвид. А Велико Търново? Великотърновска област, не града. Търговище. Село Търговище ми. Не, Търговишка област, там е установено. Велико Търново няма. Африканска чума по свинете, но имайте предвид, че вирусът е много агресивен, много издръжлив, много устойчив. Ваксина няма, за съжаление. Затова единственият начин, който агенцията прилага за справяне с заразата, е унищожаване на всички възприемчиви контактни животни, там, където има огнище, разбира се. Държавата обезщетява ли тези стопани, които имат регистрирани животни? Че ако стопанина е регистрирал животното си и неговия животновъден обект е регистриран по изискванията на Закона за ветеринарната дейност, те ще бъдат обезщетени. Няма да бъдат обезщетени тези стопани, които гледат животните си нелегално. Тоест, баба Пенка от село Песнопой, да речем, която гледа две прасенца в двора и няма никаква регистрация. Ако няма никаква регистрация, няма да бъде обезщетена. Има ли реална опасност в Пловдивска област и близо тук до нас да дойде тази африканска чума? Че, опасност винаги съществува. Именно за това на територията на цялата Пловдивска област се провеждат общински епизоотични комисии и след това и среща с населението, за да разберат хората сериозността на проблема и да спазват правилата. Какви превентивни мерки взима Агенцията по безопасност на храните, освен това, което сега ми изброихте? Значи извършваме контрол на движението по пътищата за нерегламентирано движение на свине и също контрол на пазарите за живи животни. Пазарите за живи животни, особено за прасета, са забранени отдавна. Това са мерките. Това, което не можете да контролирате, смисъл потока, да речем, от диви прасета, от Гърция, от Сърбия, от Турция? Значи там има други органи. Изпълнителната агенция по горите се занимава с дивеча. Те имат пуснати разпоредби, извършват се претърсвания, извършват се отстрел индивидуален. Даже последно в 20-километровата зона, където има установени случаи на чума при диви прасета, вече е разрешен отстрел. Доктор Бенков, погрижил е за това. Доколкото знаем, на отстреляно прасе ще си плащат по 150 лева.
Доктор Бенков, аз разбирам, че трябва да се избиват животните, че това е единствения начин за справяне с проблема, но реална е опасността бранша да се срине и да фалира. Всички. Не ви разбрах въпрос. Бранша, свиневъдния бранш ще фалира. Бранша, свиневъдни е много притеснен. И има защо. Защото, пак повтарям, не е опасно заболяването за нас хората, но икономическите загуби са огромни. Както преки, така и непреки. Това засяга и цялата държава. Има рестрикции по отношение на търговията с свине, свинско месо и продукти от свинско месо. Господин Карагенски, вие сте ресорният заместник кмет. Какви мерки взима община Карлово за предотвратяване на проблема, ако той изобщо може да бъде предотвратен? Значи, като последователност, първо заседание на епизоотичната комисия в Пловдив област, получените материали и информация веднага на следващия ден заседание на Общинската епизоотична комисия, вземане на решение от нея и на следващия ден епизоотичната комисия, Общинската, събра всички кметови населените места, поканихме доктор Янков като директор на Българска агенция безопасност на храните, който присъстваше заедно с доктор Атанасова, за да могат всички кметови да получат максимално информация и да има компетентен отговор на въпросите. Решенията, които сме взели, първо, информиране на хората от община Карлово за сериозността на проблема с африканската чума по свинете. Ето виждате, така сме разработили. Обърнете към камерата само. Която е получена от всички кметове по населени места. Отделно, подобна информация и материали бяха получени от кметовите на населени места. Информацията беше предоставена от Българска агенция по безопасност на храните. Това, което искаме от кметовите. Първо, всяко населено место предварително трябва да определи терен при евентуално, казвам евентуално, необходимост от загробване на живот. На второ место, информационна работа от страна на кметовите с населението на всяко населено место. На следващо место, трябва ни информация за, казвам, приблизителният брой на прасета, които се отглеждат в личните стопанства. Затова, защото не можем точно до едно прасе, примерно, да кажем във всяко село колко се отглеждат. Наистина представлява проблем прасетата, които се отглеждат, както е терминологията в задния двор, затова защото всеки стопанин се надява късна есен, зимата, разчита семейството да получи свинско месо за през зимата. Проблем представляват продажбата на прасенца, които продължават да се извозват по информация от кметовите от Северна България. Специално кметове изтъкнаха от Ботевград. И тук взаимодействието с органите на районно управление на МВР. И така нареченият животински пазар в Баня. Така нареченият, защото той не е регистриран, той не отговаря на никакви изисквания, за да бъде животински пазар. Тук вече сътрудничеството с районно управление на МВР, всеки гражданин, включително и представителите на общинската администрация, инспекторат, кметове по населени места, могат при сигнали, виждайки, че се извършва продажба на свинско месо или търговия с прасета, може да се обади чрез телефон 112, за да може и със съдействието на полицията да се вземат мерки. Много е сериозен наистина проблема. Продължавайки в тази посока, в петък, вече по линия на Общинска служба земеделие, отново ще има среща с кметовете. От кметовите започна да постъпва обратна информация с техни предложения за такива трупни ями. Т.е. ние трябва да имаме тази готовност, не дай си Боже, да имаме този проблем, да можем да реагираме веднага. Затова, защото Българска агенция по безопасност на храните предлага само и единствено загробване в рамките на населеното место. Няма екарисажи, няма други начини, по които да се действа в такава ситуация. Не може от селото Хикс умъртвените животни да се прехвърлят в друго населено место. В тази връзка да попитам доктор Бенков, аз знам, че труповете на животните се загробват в определеното место. Когато обаче говорим за големи свинекомплекси и за повече животни, това не е ли опасно за почвата и за хората? Значи местата, където ще се извършва евентуално загробване, се определят от комисия. Там участват органи от басейнова дирекция, органи от регионална инспекция опазване на околната среда, местната власт,
Те си знаят къде са им парцелите. Не е опасно, защото се вземат всички мерки. Не може да се купае навсякъде, кой където иска. Плюс това, за конкретния случай, който говорим в Николово, те се загробват в рамките на свинекомплекса.